Когато баба ми, която не е гласувала от 30 години, ми се обади да ме пита как може да гласува, аз разбрах, че промяна вече има. Подкрепям движението на Продължаваме промяната, защото познавам много от дейците и поддръжниците им и знам, че са образовани и успели хора с железни принципи, които обичат България. Важно е да се гласува, защото е време за промяна и промяната е действие. Продължаваме промяната за мен е надежда, че това по-добро бъдеще, което аз търся, е възможно и в България. Познавам Кирил Асен от 10 години, бях част от тяхните курсове и съм твърдо убеден в експертизата и в желанието, което те носят в себе си. Вярвам, че Продължаваме промяната е в състояние да прекрати корупционните практики, да създаде благоприятни условия за развитие на бизнеса. Да излезем всички да гласуваме на 14 ноември и да върнем младите и можещи хора в България. Мога, ще гласувам за вас с две ръце. За мен е най-важното, заради което ви подкрепям, е първо вашата почтеност, съчетана с интелигентност и с идеално с супер образование. Това е което може да извади България от тази дупка, в която е заседнала 25 години. За мен Продължаваме промяната е една дума – възможност. И ако мога да добавя, възможност, която не трябва да допусна. Вярвам, че Кирил Асен и техните съмишленици разполагат с всичко необходимо, за да превърнат България в една просперираща държава. Всеки трябва да гласува без значение какво образование има, къде се намира по света. Всеки глас на всеки българин е важен. Вярвам, че Продължаваме промяната може да изведе България на челно място и да ни върне част от тази надежда, която ни беше открадната. Възхищавам се, че за вас има нещо по-важно от страха, че сте почтенни, много истински, че намерихте кураж и сили. Аз ще гласувам със сигурност с бюлетина номер 25 и Бог да гласува, Продължаваме промяната.